Совалковата дантела не се работи във въздуха. Винаги върху цилиндъра имаме закрепена схема. Совалките, с които работим, са изработени от дърво и винаги вървят по двойки. Всяка двойка совалка се навива от двете страни на конеца. Всъщност те много наподобяват на бабиното вретено. При допира си една в друга издават много приятен шум. Най-малко може да плетем с 4 совалки. А колко най-много може да бъде техния брой, това зависи от вида на схемата, върху която работим. Има модели, които се плетат с над 1000 совалки. Какво още искаш да ти разкажа за совалковата дантела? Напиши в коментар.